След като се докоснахме до последната тема, а именно промяната към живото мислене и инкарнацията на Ариман, трябва да се обърнем и към въпроса за новото социално устройство, което трябва да има човечеството. Ние виждаме, че всички форми на социална организация рухнаха. Буквално пред очите ни. Социализъм, комунизъм, либерализъм, консерватизъм, фашизъм, каквото се сетите, каквото се сетите. Това са все форми на организация, на обществен договор, по който ние да живеем. Ясно е, че с промяната на формата на съзнанието, тези хора, които почнат това да го правят, ще трябва да живеят и в различна форма на социална организация. Както примерно църквата в един момент се превръща като организация, форма на организация в задушаваща индивидуалния духовен живот на човечеството, както дадено друго учреждение, учрежденски форми, знаете, ТКЗС-та имаше в България и така нататък, са все форми, които са оживяли времето си. Така и промяната във формата на съзнание на човека ще трябва да доведе до промяна в организацията на обществения живот. Сред грохота на Първата световна война Щайнер е предложил такава форма, но тогава тя е стигнала до висши политици, но не са намерили смелостта да я предложат на мирните преговори след края на Първата световна война и да се премине постепенно към тази социална организация. В какво се изразява тя? Това е така наречения тротичен социален организъм. В началото, днес като започнахме да ги говорим тези лекции, говорихме, че троицата се проектира надолу по цялото развитие в Малмантарата, троично. Човека също е троичен. Казахме като три тела, тройна душа и бъдещ троичен дух. Но освен това, нашето физическо тяло също е изградено трично само за себе си, като система глава, система средна ритмичната система и системата вещества обмен и крайници. Главата е центъра на нервната система, която иначе обхваща и трите системи заедно. Тук средата е ритмичната система, която обаче функционира и в трите останали системи. И вещество обмена също функционира навсякъде, включително и в главата. Ето го троичният човек, функциониращ така. Можем да кажем по същия начин, човека е мислене, чувства и воля, разположен в тези три системи. Как се изразява това в обществения живот на човека, т.е. човека достигнал до такава форма и до такова преживяване на себе си, как това се отразява в формата му на живот. Естествено, какъвто е човека, така трябва да бъде и формата му, в която той да осъществява своят обществен живот, своето съществуване. Това са трите сфери на социалния организъм, а именно икономически живот, държавно-правов живот и духовен живот. Икономическият живот е локализиран в главата, той е представен там. Държавно-правовият живот е представен в средната част, ритмичната система, и духовният живот е представен долу във вещества, обмени и крайници. Принципите, които трябва да съществуват в тези три сфери на социалния организъм, са и великия призив, който го знаем от френската революция, буржуазна революция, а вероятно идва и от богомилите, а именно, че в икономическия живот трябва да царува братство, в държавно-правовия равенство, а в духовния живот трябва да съществува свобода. Ние виждаме, че сега в Румъния хората се бунтуват много, защото в държавно-правовия живот един закон за равенството позволяваш на някой да крадат безнаказано до 45 000 долара и извежда хората на улицата. Тоест няма равенство. Как така някой може да краде до 45 000 долара и да му се разминава без затвор? Този закон означава, че всеки може да краде тогава и все ще му се размине закона. Че това е ужасно. Това деморализира хората абсолютно. Следователно, когато един от тези принципи
в дадена сфера на живота, на социалния организъм се наруши, това води до колизии, до бунтуване. Тези три сфери трябва да съществуват в социалния организъм самостоятелно една с друга, една от друга и едновременно обаче да се допълват, както в човека нервите проникват и трите му сфери, трите му системи, така и в социалния организъм всяка трябва да съществува по-отделно, но и едновременно и да са свързани под общо цяло, под аза на човека. Човека става системообразуващия фактор на тези системи. Естествено, всеки ще участва в тези системи по различен начин според индивидуалните си способности. Следователно, от това изкривяване на социалния организъм, който наблюдаваме постепенно в пета културна епоха, започнало още от теологията в преди хиляди години, минало през различни форми и минало през пета културна епоха до сега, до това, което виждаме, където един капитал, който е надконтинентален, световен, ръководи и сменя и държавни правови системи и така нататък, или пък държавно-правовата система се бърка в икономическия живот и мачка духовния живот, това означава, че ние имаме някакъв вид изкривяване към централизация. И в един момент се оказа, и всички го виждат, държавно-правовия живот и икономическия живот са се страснали това, което се нарича мафия. Това е истинската олигархия. Олигархия, всъщност олигархия. Ето олигархията. Духовният живот, никой не го зачита, той е смачкан или е преминал в свои уродливи форми, които са абсолютно неадекватни на времето. Следователно, какво се получава? В човека от една страна, нишият му аз стигна до такова изпразване, до такова отражение, че се изпразни от живо мислене. Тоест, постепенно нишият аз на човека започва да угасва. Той е системообразуващ фактор на целия човек, на всичките му елементи. Когато угасва системообразуващият фактор, това се принася и на формата обществената, в която човека живее. И в нея се проектира също водещо до огромни изкривявания. И всичкото това идва от скъсването с правомерния духовен живот, от скъсването на връзката с духовния свят. Следователно, ако трябва да си представим как изглежда днес социалният организъм, нека да го видим в формата на една къща. Една къща, основите са зарити долу и това е духовният живот. Етажа, на който живеят хората, е държавно-правовия живот и договора, по който живеят, това, което се приема като конституция, закони и така нататък. И най-отгоре е покрива на къщата, който е икономическия живот, който пази и дава сигурност на този живот надолу да съществува, защото все пак сме физически тела и трябва да се храним. Следователно, ако погледнем отдалеко един обект, една къща, ние най-лесно виждаме нейния покрив, етажа по-няма да го видим, а основите съвсем. И затова днес, ако се чудят хората на Земята, защо марксизма е господстващия мироглед и който казва, че битието определя съзнанието, т.е. обществените отношения определят каква е формата на съзнание на човека, нека да не се чудят, тъй като човека най-напред вижда икономическия живот, т.е. той най-напред вижда все едно стомаха си. Той е главата. Тук е умряло всичко като мислене. Следователно, когато се извежда икономическия живот на преден план и той става господстващия, това означава, че той потиска останалите сфери и това води до дълбоко заболяване на целия социален организъм, който трябва да съществува. Как трябва да функционира този социален организъм? Средата в него е ритмичната система. Следващата ми лекция ще бъде на тая тема, зато и няма да се спирам много. Плюс това имам и една тема, разработена доста подробно по тези въпроси от по-предна година. Ритмичната система е в средата. През нея минават импулси и отдолу нагоре, и отгоре надолу. Т.е. от духовния живот към икономическия, от икономическия към духовния живот. Тя е в средата. Тук пулсира. Изключително важно е как човека ще организира политическата си система. Изключително важно е. До сега говорихме в лекциите, които записахме,
главно за духовния живот. Ние сме изправени обаче пред избори. И ние винаги сме все пред някакъв избор. Оказва се, че формата на политическото устройство, това, кое е носител на държавно-правовия живот в една страна, е от огромно значение за човека. Ние виждаме как ни боледува съдебната система изключително много и политическата система. Държавно-правовия живот. И двете боледуват силно. Да, имаме мощната фигура на Бойко Борисов, който пак иска да дойде на власт и който е изключително ценен човек, не заобиколим, но виждате в съдебната система каква болест е. И аз прогнозирам, че в държавната сфера ще има някакво разбирателство около някакви общи цели, национални и така нататък, които те първа сега ще ги изстрадват, но в съдебната система виждате колко е проядено всичко и какъв огромен проблем има. Следователно, дори да функционира държавната система, правовата, ако не функционира, защото те двете са в синтез, двете, като средна ритмична част, ще има боледуване на целия организъм. Следователно, да се подценява политическата система, защото духовните хора, особено антропософите, разбира се, те другите, които минават за духовни, изобщо тези въпроси са много далеко от тях, антропософите предпочитат да не отдават голямо значение на държавно-правовата система, а тя е всъщност гара транзитна между тези двете. Как се осъществява връзката? Винаги връзката минава през средната система. Винаги. Следователно, от избора на българите, кого ще изберат сега и какво правителство ще имаме, има огромно значение. Това е от огромно значение. Възможно ли е туристният организъм сега да се осъществи на Земята? Штайнер е използвал момента тогава, когато човечеството се е сблъскало с резултатите от Първата световна война, Първата световна война в човешката история, и е смятал сред ужасите на войната да потърси път към разума на човека, че да промени формата си на обществено, на социално общуване. Сега, с идването на Антихриста и с раздрусването на човечеството из основи, ще има възможност да чуят отделни хора, доста хора, и да се заинтересуват какво е това туричен социален организъм, какво е предложил Штайнер. Готови рецепти, как ще се развие този организъм, как да се организира точно икономическата система. Аз съм говорил по тези теми на асоциативен принцип. Там трябва да властва принципа на братството. Принципа на равенството, казахме, в ритмичната система и принципа на свободата в духовния живот. Но как да бъде организиран точно духовния живот? Как да функционира правилно държавно-правовата система? Как да формира с подробности да функционира икономическия живот? Всички тези неща ще бъдат от човека формулирани чрез живото мислене, като улавя идеи от духовния свят и ги влага в тези сфери. Само ако човек промени формата си на съзнание, ще може да улавя правилните идеи, които да му организират правилно долу социалния живот. В противен случай, разпада на цивилизацията, поради разпада на система, образуващия фактор АЗА, ще достигне до такива грамадни размери, че уродливостта в тези три системи ще достигне до конфликтност на взрив, буквално на взрив, на непоносимост. Ариман ще иска да ги консолидира в едно, в него, за да може да ги командва всичките централизирано, а те трябва да функционират свободно. Както имаш Отец, Син и Свети Дух и са отделни същества и отделни задачи имат, но ги изпълняват и в общо единство в Христос, така и човешкият организъм е троичен, но Аза трябва да ги ръководи, така и социалният организъм е троичен и Аза трябва да го ръководи. Човека става системообразуващия фактор на този организъм. И ако правилно човека метаморфозира съзнанието си, по правилен начин ще принесе това и в социалния организъм и той правилно да функционира като единство. Следователно, то няма как да дойде, организацията човешката няма как да дойде от само себе си, а човека трябва да промени себе си в смисъл на това, което досега говорих толкова часове. Това е най-кратки штрихи, идеята за туричния организъм, и тя е незаобиколима. Незаобиколима, и се надявам тези страдания, които предстоят на човечеството гигантски, да потикнат много хора наистина към крачките, които да изминат именно към тази
форма, предложена от Щайнер за социално устройство. Толкова по този въпрос.